Най-малко трима души са загинали в Американският щат Тексас, след като тропическата буря Берил връхлетя и Съединените щати. Заради бедствието е прекъснал тока на над 2 милиона и 700 хиляди домакинства и бизнеси. Наводнени са основни пътища, сред които и големи магистрали, а над 1300 полета са отменени. Над 2500 спасители са били мобилизирани. Националният център за ураганите на Съединените щати съобщи, че вследствие на метеорологичните условия може да се появят турнада в Тексас, Луизиана и Арканзас. Припомняме, че миналата седмица бурята премина през Ямайка, Гренада и Сейнт Винсент и Гренадин. Тя уби най-малко 11 души в Мексико и Карибите.